Здравейте, аз съм Албена Вулева, вие сте с поредното издание на Сигнално жълто. Всъщност това е последното издание на Сигнално жълто за 2007 година. В днешния брой ще сложим края и ще обявим финалната челна петица на нашата класация за най-противна фолк изпълнителка за 2007 година. Като казах класация, веднага бързам да ви припомня, че все още имате възможност да изпратите своите снимки за участие в конкурса Емо на Сигнално жълто на някои от нашите електронни пощи. Снимките ви ще се приемат само до 31 декември 2007 година. След това ще има 2 седмици, в които хората ще могат да гласуват за кандидатите, а победителят ще бъде обявен на 19 януари 2008 година. Този, който спечели конкурса, ще бъде поканен тук в предаването, за да разкаже за своите емо убеждения. А сега нека пристъпим към днешния брой, в който, както ви казах, ще видите кои фолк певици са заели първите 5 места в класацията ни най-противна фолк певица за 2007 година. Не забравяйте, че за тези изпълнителки гласувахте вие в фен сайта на предаването, така че ако нещо не ви устройва в тази класация, сърдете се само на себе си. Преди да видите 5-те най-противни фолк изпълнителки за 2007 година, нека видим кои са участниците в конкурса за Емо на Сигнално жълто. Изберете си фаворит, гласувайте за него в фен сайта на предаването, напишете и коментари под снимките, които също са публикувани в фен сайта. Ако се чувствате конкурентно способни и вие можете да се включите в този конкурс, като изпратите своя снимка на някои от нашите електронни пощи. Не забравяйте обаче, че конкурсът е за Емо на Сигнално жълто, т.е. трябва да изпратите снимка, която да си личи, че сте последователи на емо културата. А сега нека видим кои са се записали за участие до момента.
Schienen rollen bells, schienen rollen bells, schienen rollen over mij. Alla wat van het is te rijden, en ben ik hoogste van het slij. Oi, schienen rollen bells, schienen rollen bells, schienen rollen over mij. Alla wat van het is te rijden, en ben ik hoogste van het slij. На пето място сте класирали Преслава. Тя обира негативния вод от почитателите на Ивана. От години прави впечатление, че Преслава доста сериозно се опитва да имитира по-възрастната си колежка от Айтос. Като си припомним само, че в началото на кариерата си и тя беше с наднормено тегло, и като стигнем до там, че в момента доста от песните й и от заглавията на нейните песни са абсолютен дубликат на творчеството на Ивана. Как си? Добре съм, благодаря. Вие как сте? Добре. Прекалено превъзбудена ми изглеждате. На какво се дължи? На моите фенове, защото са много готини. Не са ваши фенове, те са някакви луди деца. Какво казахте? Казах, че това не са само ваши фенове. Да, разбира се, те са фенове на поп-фолка. От вас имате ли си собствени? Секси мъж на хоризонта, страст на хоризонта. Определено на плейбека по-добре се получава. Чакай, че ще паднем такава. Защо тази вечер всички пяхте фалшиво? Моята ръка. Петя, не обръщай внимание. Това ми беше мечтата да покажа. Защо не вземете най-накрая да се научите вие вашите колежки да пеят? Ти нещо не направи. Ти ли даваш интервю? Давай. То тук няма значение кой дава интервю. Защо да няма значение? Хайде, дави, вие. Ние сме единствените, които ви обръщат тази вечер внимание. Да, личи си, нали? Да. Виждам, че много се радват. Щастливам съм, че ми обръщате внимание. И така, направо да се зачудиш, защо такава лъчезарна мома като Преслава разполовява нашата класация на омразата. Ами, например, нека си припомним как съвсем доскоро по общите концерти на Пайнер Пресито, както я наричат феновете, и се явяваше в едни коктейлни рокли, каквито до този момент обличаше само Ивана. Причината за избора на сходен туалет, разбира се, беше в сходната фигура, но пак е грозно. Средства и методи за прикриването на дебелината има хиляди и те далеч не се ограничават само в избора на подходящата коктейлна рокля, която да придаде на една безформена маса формата на амфора. Още тогава ревностни фенчета на Ивана извиха глас, че някогашната Петя, припяваща заедно с Милко Калайджиев рефрена "Права е жената, знае си цената", се цели в запазеното място на тартурката от Айтос. Така или иначе, съдбата и обстоятелствата бяха на страната на Преслава. В ръцете си тя държи много по-силни козове от Ивана. По-млада е, пребори с наднорменото си тегло, поне за сега, и изкара поредица актуални хитове. Просто да се не начудиш, защо при тия изгодни обстоятелства тя все още не може да се отърси от сянката на Ивана и маниакалното си желание да бъде нейно умалено копие. В момента дори чисто физически. Преслава непрекъснато копира по-старата си колежка. Няма да обсъждаме визуалните качества, за Пайнер това изглежда е непреодолим проблем. Но в творческо отношение Петя, както истинското име, постоянно изкарва песни, които до болка напомнят за хитовете на Ивана. Един от най-крещящите и направо груби примери е песента "Мъж на хоризонта", която направо преповтаря цели фрази от парчето на Ивана "Най-добрата". Да не говорим, че общо взето и идеята е сходна. Тетни през рамки тънки, прилепнали дънки, любени в нас са всички огледала. Готини сме и не се съмняваме, че ни чакат в нощта симпатични неща. Ей, луди сме за нощен живот. Днес ни е нощта за любов. Много грозно. Толкова ли няма кой да й напише на това момиче собствен индивидуален текст или поне ако ще се краде да не е точно от Ивана?
И без това е принудена да се подвизава в публичното пространство като нейна следваща версия Карма, която и се лепна заедно с лепването на званието Новата Ивана. Това за началото на кариерата й може и да е звучало като комплимент, но в момента си е живо подценяване. Синдромът на копирането обаче не спира до тук. Изпя Ивана парчето си Адрес любов и не се мина много време, ето я и преслава с песен, озаглавена Последен адрес. Спирай първото такси, мали сме на себе си, знаеш пътя не е нов, адрес е любов. Какъв ни е адреса? Кога в жълтата преса? Адреса ми последен е леглото ти. Знавам твоя дом, тук до вчера съм спала и пътя знам добре, дълго съм го вървяла. На какво прилича това? Все пак някакви граници и благоприличия трябва да има. Да не говорим, че нещата са ясни, крещящи, дразнят и най-вече никак не са в полза на преслава. Така че да й е честито 5-то място в класацията за най-противна фолк певица на 2007. Ginevra bells, Ginevra bells, Ginevra motorvej. Alla vart fan inte större, denna världen har så för en slaj. Oj, Ginevra bells, Ginevra bells, Ginevra motorvej. Alla vart fan inte större, denna världen har så för en slaj. На четвърто място сте класирали фолк певицата Емануела. Нейната звезда изгря наскоро и искрено се надяваме още по-скоро да угасне. В обществото Емануела е известна с две неща. Първо, с натрапчивите си изказвания за своята сексуална разкрепостеност, които я доведоха дори до там пред нашата камера да се изцепи, че била проститутка. И на второ място много зле изработен перманентен грим на веждите. Тази женица от тези, без чието присъствие спокойно би могло да се мине. Нищо особено открояващо се. Никакъв силен хит, никакъв особен талант. Единствено желанието да е известна. Явно желанието е доста силно, защото тази клетница много безразсъдно извади най-изтърканото, най-елементарното и съответно най-унизителното и най-безвкусно оръжие – сексуална разкрепостеност. Шаблонът грозна жена ни убеждава от екрана на телевизора, че има много любовници, е много добре познат в световната история на шоу-бизнеса. Той по традиция се използва за привличане на вниманието от грозни и бездарни жени, защото всички останали се забелязват и без това. Тази се изкара каква ли не. След като даде всичко от себе си, за да представи сама себе си като най-безподобния парцал, преминал през леглата на всеки, когато не го е домързяло да й обърне внимание, тя издекламира чистосърдечно и пред нашата камера, че е проститутка и дори забелязах някакъв блясък на щастие в очите й. Аз съм проститутка, да. Не стана ясно дали е щастлива от факта, че може би ще мине за проститутка или понеже я снимат от телевизията. Всъщност дали с пеене или проституция си изкарва парите е все тая и в двата случая ще си ходи гладна. Като певица сме я чували и знаем, че за нищо не става. А за наличието на другите и таланти, макар и да можем само да гадаем, подозирам, че и те са в окаяно състояние, тъй като хвърляйки един бърз поглед отгоре додолу, забелязваме, че общото и финансово благосъстояние не е нещо особено. Тя явно не е майстор в занаята си, какъвто и да е той. Открито става въпроса, защо тя така отчаяно иска да ни убеди, че взима пари за сексуални услуги. Може би това и помага да си изгради някакво усещане за значимост и да се отърве от чувството си за малоценност, а може би просто иска да изглежда ценна в очите на другите. За първото не знам, но с второто удря на камък. За сега само я съжаляваме. А както знаете, по-лошо от това да те съжаляват няма. Като казах съжаление, идва и вторият основен момент, набиващ се на очи при тази особа. Докато ние тук я съжаляваме, други хич не са били преизпълнени с такива чувства към нея. Без капка милост някой е надраскал някакви ужасни черти на лицето, представяйки ги за перманентен грим на вежди. Уродството е пълно и просто се чудя защо клетата женица все още не е завела дело. Вероятно поради финансови затруднения. Тук бих апелирала към по-заможните почитатели на жанра или ако се намират и конкретни почитатели на тази изпълнителка, колкото невероятно е да звучи съществуването на такива, да събудят мецената в себе си и да й помогнат с заплащането на адвокатските услуги и съдебни такси, за да може жената да потърси правата си. Все пак, каквато и да е тя, човешко същество е и не заслужава да прекара остатък от живота си в този вид, пък и не отмъстена. Поне едно обезщетение да й заплати виновника, да може да си оправи лицето.
Убедена съм, че 90% от гласувалите за нея в нашата антикласация са били подсъзнателно провокирани именно от уродливите й вежди. Както знаете, очите са огледалото на нашата душа, а веждите са неговата рамка. Shinegolo bells, shinegolo bells, shinegolo away. Alavat fanet sturay, dena bena horsa fana slay. Oy, shinegolo bells, shinegolo away. Alavat fanet sturay, dena bena horsa fana slay.